Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 мини-игри. Както виждате, днешният клип е доста по-дълъг от обикновеното. Постарал съм се за вас той да бъде около 25-30 минути, така че надявам се да сте доволни. А ако искате още на тях, не забравяйте да пръсте лайк бутона и ако сте нов в канала да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А сега, приятно гледане! На всеки обичаш ли да ползваш на трибулет? Интересен факт имам! И да, обичам да го ползвам. Да, не беше хубаво ли? Добре. Ми, обикновен блендер просто. То, защото баба ми гледа много реклами. Ай, моята спокойно. Взехме, как се казваше... Баба и дядо, като почнат рекламите, изпират телевизора. Бум! Айде, айде, yes! Добре. То перфектно си му показах кой е шеф. Така, браво, монстре. Този искаше да ме блъсне, обаче се изхвърли. Брат, то лакът е, обаче... Да, много, много лаква. Айде, браво, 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 браво! И гощето замина. Монстърче... Аз изкарвам хора всичко свен. Мале, колата ми набира твърде бързо, брат, и... Това ме притеснява. Чао. Айде! Хроното замина, котсто флекса. Той се телепортира обаче. Телепорт. Контендър, бъгва. Контендър е бъгва. Вличва се и се завъртях на обратно, като бъгва. Мале, мале. Не, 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 не. Саваната е твърде бърза. Не. Ако загуба се още джоб, учим да ям пица, май, и казвам май на Добре, монстре. То пицата в момента в ресторантите е единствено какво нещо пити. Удри. В ресторант през... Това е заредно. Не, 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 извънредни пици, брат. Майко! Брат, това може да се отказва това да го шиба. Аз сам ли съм? Да, в момента са двама сини, един червен и един жълт и сам. А, жълтия, ако може, така... Аз ти казах, че жълтите са лагери. What the? Брат, как се очертава това да го бия, ми кажи само. Е, така изкарваш червения и печелиш. Това жълтия пак се самоуби. Браво! И сега оставаш също шитави коли. Сам си, трябва да го спечелиш, не мога да не го спечелиш. Тя ти генгбегнат после. Така, тия блъскат се обаче, така... Не се блъскат. Митко го пича, не го блъска. Ми стой. А, те са тия двамата, те са Дидо и Митко. Митко лагва обаче. Ма, то от ляво, от ясно, отпред, отзад. Така, не знам какво се случи току-що. Четвърти. Съжалявам се да ти го кажа, но червения печели. Защо? Първи съм. Монстър е лекно без къс. Не виждам! Абсолютно нищо не виждам! Еми, те ще изкарат, ама те лагват един през друг. Той я падна? Не, не е паднал. Ей, сега вече трябва да падне. Падна. Той ми пича носа вече. Добре, а, what?! Аутист! Ама, what?! Ти нормален ли си?! Айде, монстре, сега този път идвам за тебе. Пак ли ти си това? Аре, ще се блъсна тебе. Кой умря? Не знам, кой умря? Просто в монстъра и се взривих. Монстъра е взривих. Ето го монстъра. Жив съм. Баба Яга. Монстъра, бягай. Бая, трябва да бягаш. Баба Ясидиус. Къде сте да мене Ягаш? Сладури! Елате! Ох. Мале, давай, давай, само напред. Да ги разчистим. Чакайте, не ме занимавайте с тия хора. Ето ли лавя на монстъра от отбора. Оцеля! Оцеля! Оцеля тоя! Почва да пищи обаче. Ми брат, като видиш ти такова нещо за тебе, как да не пищиш? Монстър е съскай го. Василе, ще те бутна. Пробай се. Давай, давай сега. О, не. Мале... Капан си! Е, брат, иска... Гледам само Васил, опитвам се да се шмугна някак си, това просто даде назад и ме влакна в мене, брат. Изи. Ай, това се хвърли. Беге Торино трябва да умре. Абей! Брат, защо на мен не ми да съм педерас един път и аз. Айде.
Така. Това пада. Аз си хапнах едно парче пица, са брат, чашата смърди на пица. Засилвам се. Айде, пътувай. Василе, само да ти кажа, колкото и да си мислиш, че ще оживееш, няма. Да видим. О, не, Василе, това е златна мина. То се хвърли. Златна мина. Айде, падай, падай, падай. Леле! Само един. Васе, можеш. Може да минеш. Чакай. Да, знам, че мога, мам. Маневрирай, бе. Чакай, назад ще мина. Бавен ли си? Ето така. Ех, как ти върза, човек. Карам назад. А! Може да въпиши кирчето. То приключи. Е, там съм много, бе. Не можеш да. Няма да стигна до там, обаче. Изолиран си. Да, за жалост съм изолиран. Трябва да се молим. Той пада. Не! Де, мрай, това и баба Яга се бият, и баба Тука Яга. Тука колко платформи са ми, бе? Две. Две. Ох, това не е добре. Аз написах, че остана на тия две, ти можеш да се премеш. Напишете амин в чата, да се молим. Не. Айде, игра! Веднъж ме обичай днес! Веднъж ме обичай днес. Найс. Насе, няма да спечелиш. Ще ти се стори света по-тясен, отколкото може. Васе, точно пред тебе. Сам съм! Тесно ли ти е, бе, Василе, точно пред тебе. Не! Брат, защо от всички моята платформа? Аз съм тагер! Аз съм тагер! Аре да ми дадеш да съм тагер един път и на мене, бе! Монстър, ела да седим един в друг. Тръгвам директно насам. Не! Аре, ръгам за дете. Такова е! Монстър, бе! Ми разказа карината. Добре, бот! Аз моля се да спам. Тагер? Пропуснах го тоя. Бръщай, да му се върнеш види. Аз обръщам. Яс, а не, аз ще карам с него. Бронете ли карата с него? Ей, тук има някакви хора. Се, вас сте червени, го бъркам. Бот. Две убийства. Как бъркам? Той не играе три убийства. Майко, Василе, стига си брал убийствата. Той да се направи. Айде! Не ме, дидо! Аз тук някакви много стратегически маневри. Ей! Баба Яге! Ела тука. Къде? На къде? Има оранжеви червени коляса, бъркам. О, не! С тия маневри до никъде няма да стигнеш, момче. Колко тагери са още? Вот! Винаги са двама. Винаги са двама и... Айде! Оле. Минах точно на тези. Мамка му и се обърнах. Сега, ако си добре на вида си. Тия пичове ще се крият така ли? Айде, бъде, отгоре. Оле, ле, не мога. Аз достатък след друга се нещо. Ние в момента играем на кой. Видяхте, монстър, видяхте. То ви фито, няма на къде да бя... Га, шо го казах? Обърнах се. Да му се не види. Да му се не види. Ти да ме нашиба като животно, брат. Моля се респауна. Поправи ми гърза. Аз се заклещих. Не ме бутнаш, не ме бутай. Би трябва да можеш да се респауна. Кой се заклещи от те? Айде, Васе. Пу! Брат, не! Добре, къв е то моя късмет? Айде, добре се стъпна. Чакай, че я се бусна. Втория рунд, ако се стъпнеш, би помогна, ама иначе сега не. Добре, най-накрая излязох. Фъзито дойде да ме гледа и да ми се подиграва ли? Аз съм върта отгоре. Само улесняваш много работата на сега. А, видяхте къде си. Брат! Искам да ти помогна! Искам да ти помогна! Аха! Сигурно! Сигурно! Аз няма да игра лепка, чао. Не, не, монстъра. Стой. Лепка, не ме интересува. Монстъра! Да ти сахни пицата. Със сигурност идваше да ми помогнеш. Не ти интерес, истината идва, защото кипо ми е готов, но хвалей. Монстъра, бе. Аз боска моите. Няма ли някой долу, бе? Ай, скочете! Една минута! Няма ги настигнем! Аааа, то се премене. Ох. Сева ли сева? Виж го как ми влиза чилно, бе. Добре, този идва насам. Не знае, че обача. Цяла игра на те видяхме живе. Така ли, бе? Да. То пич се заби, обърна се, лесна плячка. Василе, долу ли си? Тайна. Да знам къде да ни хвада. Румче! Айде! Пастет! Ела тук, ела! Заклещи се! Доста се притесни този човек, като ме видя! 6 човека! Ще пуснат тагера, бе. Ай, малай!
45 секунди между. Ма да ни казвам голяма дума. Рейсър. Аааа, изиграме. 30 секунди до се. Добре. Виждам. Пакай се! Не, гъмзата ме! При мен се удари в... Къв посимат скъри. Ще видиш ти. Проблема е, че не сме с оффроуд гуми. Давай, приятел, помагам. Не, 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 Василе! Айде бе! Ще видиш ти какъв вкус имат скалите. Аз се опитах да помогна. Брат, толкова лизнах! Васе! Не! Не, не, оцели, оцели! Избяга ми! Ще помагах, ще помагах, Василе! Добре, оцеля. Поне му помогнах за нещо. Колко убийства съм направил? 12, 12! Еми, еднакво сме се справили. Тръгни на другата страна, моля те, тръгни на другата страна. Йес! Не, чакай бе! Как се стресна? Рампа! Добре, Васе! Добре, не си ти. Къде е това, не го вижда? Аз принципно тук не блъскам никой. Аз опитвам да блъскам никой. Гирам да си стоя просто. Бе, гледай ги как се бият бе! Не бе! Видях го как си спари. Идва насам, идва. Айде, скачаме. Опа! О майко! Умирайте лека полека, умирайте лека полека. Стига бе. Е, стига бе. Заради, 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 заради. Добре. Няколко човека се прецакаха, трима. Да, да, да. Я да видим дали ще умрат. Или ще извадят късмет. Един я умря. И другия умря. Само един оцеля. Айде скок. Тъй. Сега седиме. Бръщаме. Ще зареди ли? Да, ще зареди, защото се върна. Опа, той е как хубаво си замина. Айде, айде, лека полека, умирайте. Брат, някой ме... Добре! Ударих се във ръбчето, брат, yes! Добре, добре, не, не, умирам. Жив съм! Деймара обаче гори. Не съм жив, те, не съм! Чуткачи. Време за чит! Упси! Бум! Деймара е жив. То не е чит, всъщност това го видях от Севаст. Деймара гръмна точно до мен. Ще ми зареди ли? Да, ще ми зареди. То се обърна. Те много бързат да скачат, бе. За къде бързат толкова много? Мари! За малко! О, не, връща се. Карма! Умира! Умира! Нещо ударя горе! Опа! Късмета е на моя страна за момента. Не. Между перките? Не, не! Къде е чертата? Чертата е точно до тебе, умираш. Върна се, върна се. Идва. Нека идва. Брат, няма виждам! Опа! Едно в едно съм. Идва! Реши да не ме изстрелва. И като ти връзва човек? Уби го! Уби го! Връзва ти тотално на тебе, Васе. Така? Ти ли свириш, бе? Ми не знам. Колко останахте живи час, Лев? Умираш. Друга умира. Умря ли? Къде е, бе? Ето го, пред тебе. Умри, бе! Бутни го! Жив е, жив е. Избутай го, избутай го. Не, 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 няма да го блъскам. Той не знае за този трик. Може го да видиш. Айде, умреш. И жив си. Айде, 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 айде! Да умреш. Да умир. Айде, Васе! Исках да го пусна, брат! Исках да го пусна! Тихнем за първи от чебе нека живот. Тогава бях тикичко момченце, срамежливо, изръжка, пречуха всичко, те ви как съм шкехал.
Ама. Монстър е това в кой? В гимназията ли? Да, в 8 клас, веднага, първия ден. Айде! Деймара! Деймара! Умираме всички. Монстър ще плаче! Неговия любимец! Но! Аре, брат, толкова ли е трудно да раде терет и да започнем по-бързо? Ето, да. Айде, монстре, къде си? Ето те. Ами аз съм Ицака дава назад, той не знае какво прави. Ела, тука. Дава се, здравей. Боц! Добре дошли в пенсионерския клуб. То няма ли, бе? Леко! Къде е танк? Къде има ра? Изфърли ме, брат. Аре, стига, бе. Аман, де има ра, какво прави тук, бе? Ей, тъмън, почвам. Чао, ли махайца, бе. Уху, той уби половината хора, брат. 25. Добре, разминах се. Разминах се. На жълтото е. На жълтото? Окей. Накъде е завъртам? Монстър, бягаме! А, добре, мисля, че е танка този, а то ще хрумне просто майко. Чакай. Ей, го лети! Мали! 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 Някой го салтана. Зад нас е! Зад нас е! За тебе, за тебе, за не знам кое е зад. Бягай, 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 бягай! Кажи ми на кой пелине. Не! На светло-синия и лилавия. Оле-ле, обръщам. Обръщай, обръщай, обръщай! Не-не-не-не-не, идва, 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 махайте се тука, махай се, махай се! Аки, ама тук... Добре. Аз кървам срещу него, не, идва, идва, зад мен. Идва ли монстър? Идва, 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 бягай. Заби се там, заби се там. Така, стой. От тука оставил следи. Ама нямам буст обаче. Къде има хаос? Чакай. Е, обръщай, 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 обръщай. Не мога, не мога. Давай напред. Не обръщай, давай напред. Добре, добре. Василка, Василик, какво правиш, бе? Брейкдейнстваш с количката. Стърни. 16 човека. Дидака, дидатко, дидатко, батко. Амай. Ама защо няма бустове по картата? Жив съм. Леле, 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 леле. Лата ми е най-тъжната лична, брат. Жив съм. Жив си? Вързак така. Е, това е. Не, Тофу! Ще го кръстя трагедията на гол в количката. Не, Васил, от този ден му върви срещу танковете, човек. Принципно. Ай, майко. Още по-съсипана. Брат, аз не знам това как се движи още. Я да те видя, бе. Леле, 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 леле. Това е тотален дисреспект срещу голфа. Зад теб съм! А, ти жив ли, бе? Избутай го. Там се зарадва, че си мърза. Хайде. Мали! Как се разминахме? А, този си сърваше танка на ручо. Обаче май е по-добре да обърнем, да. А, бе си. Не по там, не по там вам! Ай, не, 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 беги, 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 беги! Обръщам. Монстър идва! На синия е, на синия е! Не. Монстър, да, какво правиш, бе, човек? Руми, обръщай, бе, душичко! Монстър, обратно, тръгни на обратно, монстър, бе. А, човек. Чай, ти каза на всички да сложим на обратно. Аз не мога да давам газ вече. Къде той, бе? Добре, идва! Аз ще засега срещу Деймара, човек, ще му... Айде, чао, чао! Ще караш зад него в момента. Аз не мога да карам зад него. Така. Твърде съм бавен. Монстър, да, зад него си, зад него си. 50 секунди. Оле-ле. Какво си ли остава това? Мале, то скак... Деймар, чо? Майк... Ай, остана без гума. Инвалид ли е? Той не видя. Кара отгоре. А така, губи време, губи време. 40 секунди. Върна се. Не бе, кари натам, кари натам, бързо идва. Не мога без гума съм. Къде ще ти помогна? Не, карай си наобратно, наобратно да тръгни си зад него. Срещу тебе, монстър е срещу тебе. Как ти бърза? Тук то ще пред тебе е монстър. Чакай, аз обръщам. Чакай, аз ще го уседвам така. Давай газ, монстър е с една гума. 18 секунди, 7 човека. Монстър е едногумес. Тия бягат, полетя, полетя, добре. Хвърли се още веднъж, няма да успее май. Продължавай напред, не знам къде. Доколкото знам на лилавата. Да, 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 давай напред, газ. Има буст. 4, 3, 2, айде, пътувай. Живи сме, живи сме. Кой е танка? Гошо. Гошо чепа. Не можа да го завъртя да си взема буст. Някой да ма бустни. Оф, дидака, защо кара на обратно? Правим напълно на фърст пърса. Така. Някой да ме бустни. Това е много страшно на фърст пърса, ли то? Да, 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 брат. Я да видиме.
на first person да играем. Ама то не се вижда. Вижда се перфектно. Той як обаче назад е трудно да се гледа. Оле-ле. И да видиш път някой решета. Ооо! Той е след мене! Върсе при тях, при тя ли влези, бе? Това ме боцва! Ле-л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 е! Стой! Не виждам нищо. Се вас леко! Бегай, бегай! Абе обърнете бе хора, обърнете бе! Монтаре! Охо, мен да спачка помощ! Танка, здравей! Оле-ле! Танка е на жълтото! Дрифтва. What? Ключи. Ключи някакъв буст. Вай. Не, брат. Добре. А, искам. Не, как не го взех? Брат, минах през него. А, тук е. Тебе сме цвят на паст. Чакай, назад. Добре, разминах се. Монстър, давай напред. А то бе. Гъмзата бягаш. Тръгна към жълтото. 17 човека. Ма те не могат да играят с танка, бе. Дайте ми на мене, бе. Аз искам, аз не съм бил там до сега. Ще ви избия всички! Майко! Не. Добре. Гъмзата му върза. Танк! Ми танк? Как да обръщаш ти? Аво, изгонш от чепа. Брат, вижте ми предните гуми. Къде си, бе? Я! Погледни от тази. Стой! Мали! Танка се мен. Айде! Бегай ти! Това беше последния момент, в който те видях. С богу монстъре. Абе, този да не си изкърти монитора. Ле, това е лошо. Къде е танк? Монстър е! Пица ще си хапна. Аха, пица. Аз викам тоса ядоса, брат, той отиде пица да си яде. Същото става една минута. Ей! Мали, сплеска. Мали, се жив ли си? Да, 7 човека, 6 вече. Той се справя по-добре от Деймара. Ми рейндж ди много гадна на синьото е, на тъмно синьото. Има буст. Искам да го взема. Не го бари. Агро си включи. Къде бе, никъде не го виждам. Ей, спауна се. За тебе. Чакай. Дай си буста бе, включи си буста бе. Уйди бе, аз съм по-бърз от него. Добре, той тръгна по друг. Не, ето го! Точно до тебе, брат. Мако. Карай бе, фузи! Риб басе. Няма! Прас аото! Скисено си за скейтборд. Опа! Зите му, брецака всичко. 8 секунди! Хайде! Се лао. 3, 2, 1. Мако. Добре, второ оцеляване. Монстъра ми викат, монстъра. Кой е сега? Те ли си танка, монстър? Баба Яга! Не, за жалост не съм. Саша, играй метлата. Баба Яга с танк. С тази метла, де ти я размята напред-назад. Аз мисля да... Мамка му! Видях експлозия. Опа! Гушо чепа е с реакцията ме. Добре! Идеално! Пускам си буста, някакъв е тръгнал брат ти... Ми свърли буквално от карта, аз стига. Гошо чепа ще се реакция на ленивец, човек. Стой! Ле. Там се събрали много хора. Монстър ще умреш. Няма да игра, чо. Аз... Не, монстър е, остани още малко. Не, бе! Аз гладен съм. Стой ги пъна тебе. Опа! Само ще ти кажа, че е точно напред. Да, и Саша го усетиш. Айде, тояшка. Аз съм по-силен от танка, бе! По-силен бил от танка, той. Малко ме смачка така, ама... На тебе е танка. Не, извиняй, бъркайте. Обратно, давай, обръщай. Баба, я гай, не, точно срещу някоите колите ги срещу друг. Пътувай! Ти пътуваш като тако те гледам. Айде! Ето! Взеха ти го и това, а ти умря. Айде! Ще се кача върху него! Рипси. Айде! Вързи я гадо. Добре, че не му влезе под баригите. Да! Бална, вас умолвам. Това се респауна, нали, лавото. Аха! Върни се ти за него! Айде! Марко! А така, умирай! Отивам сега за буст. Ма те го взеха вече. Радни го се. Айде! Помогни му на Деймара, бутони му. Айде! Постарава се! Умираш. Не, ще стоя в него! Ти си тъп. Не, той е вързан човек.
Виж го. Вау. Няма да му убиеш, бе. 10 секунди, айде. Кой не мога да е? Знаеш какво, ще завърша с ауто. Сега ще ми е скепия се му убиеш. Няма, бе. Не се получи много добре, ама... Не през него, чеки. Я пак това беше. GG, браво. Удри. Вау, днес станаха наистина добри моменти. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.